Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Zerlex и днес ще играем нормално изстреляване на Майнкрафт без нито един мод. Само да заради. На мен ми е най-новата Майнкрафт 1.8.9 и ще играем точно на нея. Добре. Увеличаваме на голям екран и започваме. Тук съм правил някакви сервери. Ще на екран. Ме интересува. Е така. Окей. Тя се е Black. Добре, зарежда много време. Да знаете някой омага. Идеално. На идеално място съм спалнал. Пред мен има и прасета. Добра. Абе. Добре. Абе, пик. Бадрашил. Добре. Взехме 4 меса. Да на това пак. За тия, които са живели под камък и не знаят Майнкрафт, сега имам показ. Първото, което трябва да вземете в Майнкрафт е добротата е най-важното. В Майнкрафт. После трябва да за първата нощ трябва да си направите дупка. Не къща от дърво. Пълваме. Добре. Така. Crafting table. И ето как се правят пръчки. После как се прави кирка. Така. Как се прави меч. Така. И да. Добре. Можем да си направим стълби. После ще ви покажа как се прави врата. Добре. Някой ден ще играем и който знае сервера Hypixel. Аз също ще играя Minecraft и на телефон, защото там има такива сервери. Първо да се изтегля приложение за клипове. И да, после ще играя Minecraft. Той е сервер. Сервер Hypixel, да. Този сервер е много хубав. Ако някой... Окей. Ако някой знае кой е този сервер и не може да го изтегли, ще направя видео.
Добре, събрахме храна, събрахме колкото ни трябва дърва за първата нощ. И само да се събера още дърво. Добре. Трето нещо, което най-много ни трябва, е често. Да, най-доброто нещо някога. В честа натискате дясното копче и отваряте честа, там си слагате нещата, които искате. Добре започнахме да играем, добре се развихме за начало. Добре, сам ако... Окей, не знам къде ме е къща. Определено не е това. Добре. С тази кирка. Моментално е така. Искам само едно нещо да ви кажа. Това ще... Две неща. Това ще бъде на сезони. 10 епизода, един сезон. За да бъде по-яко. Добре. Второто нещо е, всеки ден ще снимам от Майнкрафт оцеляването. Всъщност има 4 неща. Четвърто. Ако играте на Xbox, има Herobrine. Без модове. Ако играете тук, не съм убеден, че има Herobrine. Да, не съм убеден, че има Herobrine, като играете с... така. Но, има един клип, който казва какъв точно е Herobrine. Той краш на играта. Той краш на играта. Краш. Просто такъв хакер. Добре, как се прави камна кирка? Така, махаме това. Слагаме така. Не, първо да се направя пръчки. Пръчка не ми трябва. Добре, правим пръчки. Слагаме две. Както се прави нормалната дървена кирка, но иначе така. Другите неща ще ви ги покажа дърво. Така. Така се прави мотика. Така се прави лопата. Тък ми ще ви покажа с камък. Добре. Всички тия лопати, мотики се каквато е примерно камена. Примерно камена кирка чупи по-бързо от дървената. Лопатата тази чупи по-бързо това от така. И са по-издръжливи. Лопатата чупи пръста, ама камената лопата чупи по-добре. Добре. Сега да ядем. Дясно копче се яде. Омага. Така. Добре, изядохме го. И да, това е за краткия най-първи епизод. Дано да ви е харесал. И не забравяйте да се абонирате и да ми харесате клипа.
Пишете в коментарите за още такива клипове и ги очаквайте. От мене, чао!